Ама, защо има марки все пак? Аз не я одобрявам, защото това са много святи празници, които, за които вярващите не трябва да се страхуват от вируси и че да пазят дистанция. В него с вяра, благоговение и страх Божий на Господа да се помоли. Нещо много свято за мен и за цялото ми семейство. И това е дъщеря ми, Ева, известна. 2 метра разстояние. С какво ще го запомните? С вяра, въпреки трудното състояние в момента, вяра, въпреки всичко. Изключение от традицията, но това е нормално предвид пандемията, която е в цял свят. И тук пак нещата са по-либерални в сравнение с съседни държави и на много места по света.